Марселин? Здравей, Дъвколине! Да, да. Да, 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 да те заровили в пръста. Лара, да, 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 да те покриели с песента. Твоят розов ли ще посъдне ми, когато... Марселин, това е проява на лош вкус. О, не ти ли харесва? Или просто не харесваш мен? Може би за мен не си богиня, поклон ли желаеш и трон? Може би за мен не си перфектна, не следвам глупавия ти закон. Може би съм малко люта и на непцето ти горя. Аз виждам, че ти ме избягваш, като трън в обувката буда. Ей, за теб съм пречка. За теб съм пречка. Още веднъж? Ами, може би съм го... изчислила грешно. Ха! Явно не си чак толкова идеална. Вече нямаш право да ме съдиш. Никога не съм казвала, че трябва да си идеална. Добре, тай ма от хора. Време е за ядене. А? Какво? Сладкодъвка? Здравейте! Видях, че се измографът отчита страшни стойности и решиш, че сте в беда, така ли е? Дано се пази от Марселин. Направо е побесняла. Какво? Марселин се е поболяла ли, каза? Да, благодаря, Слади. Това не беше точно червено, но ще ми стигне. Хайде, хора, да вървим. Добре ли си, Слади? Взе ли лъжицата на просперитета? Да, заповядай. Хората в цялата ми империя няма да гладуват. Пясъчен червей лети! Не, добре ми е, че пак съм вампирка. Да съм смъртна беше хубаво, но също така ужасяващо. Сега съм вампирка със спомени от това да съм смъртна. Не знам. Изпитвам повече емпатия. Някак съм по-озряла. Бони, благодаря, че ми помогна да порасна. Явно с теб ще сме приятелки вечно. Надписът ти. Ние всъщност го открихме. Почеркът ти никак не се е променил. Все още завъртян и остър и... Какво? Ей, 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 стой, чакай. Не исках да... Харесвам почерка ти. Мисля, че е много хубав и... Не, не е това. Загубих си шапката. Можем да ти вземем друга шапка. Загубих шапката си. Загубих дума си. Загубих народа си. Дори не мога да прогоня гризачите от градината си. О, сладкодъвка. Опитах се. Наистина много се постарах. Просто мислех, че ако забравя другите и работя, всичко ще е наред. Но виж къде ме доведе това. Постигнах само едно. Отблъснах всички. Отблъснах и теб. Съжалявам, Марселин. Държах се ужасно с теб. Стига. Но за какво изобщо се извиняваш? Искаш ли да не ми затрупват стонове отломки от скали? Това значи, че един ден ще загинеш. Знаеш го, нали? Е, ще е последното ми приключение. Марселин, виж, аз много, много, много се вълнувам да изпробвам лабораторията си на теб. Е, сега да не вземеш да се разчувстваш. Хайде, ето тук. Знаеш, че аз държа на теб. И мисля, че правиш верния избор.
естественият ти живот ще е по-богат и по-интересен, отколкото мислиш. И един ден, когато те няма, аз ще те изпратя от тук. Но знаеш, че тази операция може и да не проработи. Това ужасно ме гаде! Мястото е огромно. Тук мирише на масло, на денички и сок. Ще го отнесе принцеса за куска, защото ме нарече памплемус. Хей, хей, дъвколина! Ние обикаляме града с пихтийката. Тя се държи толкова лошо. Ха! Само не допускай да излезе извън контрол. Много е късно. ППВ вече се държи ужасно зле. Аз наливам масло в огъня. Не! Удивителен знак, удивителен знак, удивителен знак! Сънувахте, докато бях отровена и в кома. Аз бях възрастна и повехнала, тя още беше мила и розова. Мислиш, че съм мила? О, ужас! Загубих бройката! Няма нищо. Приключих със скачането. Усещам нещо странно в себе си. Защото се боиш от краля на вампирите? Не, това не е страх. Знам какво е онова усещане. Добре, може би е любов? Какво е това? Как можах да се оставя да ме убедиш? Няма много свободно време, знаеш. Слади, работиш твърде много. Представи си една пица. Половината трябва да е работа, останалото трябва да е лично. Личната ти пица. Ужас. Опитай да се забавляваш. С цар Стутли? Не и до края на вечния ти живот, приятелко. Оха! Не това очаквах да стане. Натиснала си грешен бутон? Не натискам грешни бутони. Да, ти винаги знаеш кой бутон да натиснеш. Имам предвид, че знаеш как да ме дразниш. Да, разбрахте. Имало едно време едно... момиче-близалка. Принцеса сладкодъвка? Та, имало значи момиче-близалка. И тя била много сладка. И много умна. Най-добрата й приятелка била... момиче-рок-звезда. Така да се каже. Те много се различавали, но страшно се харесвали. Живели на огромна торта за рожден ден, наречена град Уикенд, където часовниците били забранени и всички били спокойни. Хапчето хвърли и поспи, хъпни си краставички или гаделичка и без бели! Ей, моята страница! Нуждата ме зове, ти чай.